Здравейте всички! Аз съм Dragon Shadow и ще започна нова, как да кажа, поредица, която ще бъде на Minecraft. В момента на Minecraft имам инсталирани 3 мода, ако не се лъжа. Ще направя нов свят, който ще направя творчески само защото. Не знам повечето от ресепитата са от формулите как да направя едни от главните предмети и неща. Затова ще го направя творчески, но обещавам, няма да читвам, няма да правя нищо от този сорт, как да кажа сега, ще съм на творчески режим само когато поглеждам някоя ресепи. Да, сега се усетих 4 мода са. Не са 3. Окей. Гледам. Ето... Survival. Добре. Няма да комерим още, че супер яки награди се падат с Франс мода. Ще надяваме да не умрем като кучета. Да не изде някаква кокошка. Не, че може, в нито един от модовете. Сега няма да издавам кои са... Това беше таблета ми, който умираше. Няма да издавам кои са модовете, вие сами ще видите. Но има една птица, която е живяла в период, в който е нямала врагове. Буквално се е научила да не се плаши от нищо. Добре, спавнане близо до... Ох, майко! Какъв е това лак, бе? Добре. Значи спавна ни в много хубав байом и до него имам от това ба... О май гад! Тамчка, виждаш ли го? Ония дървета ни осигуряват супер... И... Взех баунси гранейт. Да. Ох, по дяволица. Опа! Хайде. Знаеш какво? Така. Айде, готови сме. Окей. Да отиваме да сечем дърво. Окей, вече виждам дупки и лава, което е много полезно за модовете ми. И да се впуснем в приключението, което е да оцеляваш в Майнкрафт. Но разбира се, най-интересната част е да сечеш дървета. Защото в Майнкрафт всички сме дървари. Да, тия големички дървета. Те. Аз помня този байом. В такива байоми има много... Ето такива неща. Ето. О, шип. Ще имате стабилен ресурс от... Може си кабалстон, да не го изкопаете всички. Да, пещера. Виждам въглища. Това прави ми са пречка. Ако някой знае какво е това... Това е фосил. Точно така. Един от модовете ни е Jurassic Craft. И не кой да е Jurassic... И не кой да е Jurassic Craft, а Jurassic Craft 2.0. Фак, това беше много гаден фриз. Да, аз сигурно къщичката ми ще бъде в тази пещера. Кой знае? Ще живея като някакъв гном тук. Като
Готика 47 от Woodhead TV. Да, препоръчвам ви, ако искате да намерите много хубави клипове, поне според мен са доста хубави, и доста, как да кажа, подробни ревюта на различни неща, които едва ли някой ще се пъти. Ох, подява, че умра отгоре скоро. Моля, посетете канала на Готика. Просто напишете в YouTube Woodhead TV и да кажем The Forest, защото клиповете му на The Forest са доста интересни и се струват гледането. Окей, сега се надяваме, че няма да има Starve to Death, защото на мен ми се живее. Това е така. Дали го сте го познали или не, ще кажа какво е. Това е Bouncy Grenade от Flans мода, който добавя оръжия. Това означава, че ще бъдем OP. Поне оръжията, които добавя, са доста OP. Само има оръжие като един шотгън, мисля, че който one-shotва повечето мобове, изпяс. Окей. Да вземем сега си направим... Чакай, къде ми е на другата пръчка? Чакай, какво? Какво? Ако някой успя да разбере къде ми изчезна пръчката, моля да ми каже. Защото аз лично не можах да разбера. Окей, да си направим една печка. И да отидем да изкопаем оня ирон. Хайде да не тичаме, че ще умрем от глад. Окей, тя въглен тук. Така. Въглен. Фак. Също така, в No Enough Items, който видяхте допреди малко, ето го. Аз няма да взема нищо от тук. Има опция да си само енчантваш айтемите, така, само че си трябва лапис и може да ги енчантваш на 10 лева. Пишете ми в коментарите дали искате да го правя, защото малко читърско ми изглежда, поне на мен. Макар че ако си в труден момент, например, това ти помага много. Но сега, пишете ми в коментарите дали искате да го правя или не. И да изместим на тема дали ще успеем да оцелеем повече от един ден заради нашия Hunger Bar, защото като гледам вече умирам. С това бягане, дето съм го свикнал да съм опи. Окей, щяхме да купаем айран, бе. Аре да отиваме, какво са... Такова ми... Какво са тутками тука? Окей. Това ще осветява пътя ни. Айран не беше ни. На мен оцети ще ми трябва доста, наистина доста, ще ми трябва доста sugarcane. Защото... Вау, много си щедра. Добре, останалото. Окей, защото в Jurassic Craft мода ще ми трябва наистина много paste and bandage, ли се казваше нещо, не помня точно как. Това е едно нещо, с което де-факто убиваш фосилите преди да ги изкопаеш, иначе ако се опиташ да ги изкопаеш, просто е така, няма ти дропне нищо, просто ще разбие фосила и няма ти да нещо. Да, а пък с това бандич нещо се. Ще ти такова. Арете. Ще даде самия фосил и ще го сложиш в така. Да. От тук буквално аз нищо не мога да правя, защото ако дам по-надолу и ако отида в моднатите неща, играта ще ми крашне.
което не е много хубаво. Аз колко трябва рано. Окей, въглени имаме. Вече дойдохме в айранерата. О! И гледате, аз ако взема така бързичко да намирам нещата, аре направо да взема да се намеря и такова. Да взема да се намеря и диаманти. Какво ще кажете? Добре, виждам заек. Ако имаше друг заек и ако имах морков, ще да мога да взема да се направя ферма за заец. Ама нямам заек, нямам морков, но пък друг заек. О, семеца. Ще ми трябва те, защото сега ще трябва почвам да си правя и ферма нерма и неща. Така, когато... Уау. Знаете какво? Вижте, нямам камъни. Да, много е яко да направиш така в нас мода. Тя знам дали му и се направиш пак кобалство. Чакай, какво? Какво? Окей. Тогда... То сега е видял, че трябва да убивам овца. И да изпика раната. Умри! Умри! Оцелих та. Умри! Умри! А така. Обичам ги тия каманаци. Можеш да прибиеш някой с тях. Искам тебе. Да, те са някакви мини буквално, защото като... Само докато са търкалят около живота, гледайте. Убият го. Окей, те колко овце бяха? Защото не искам... Добре, чакай. Добре, там е още една и ще... Не, тялата е специална, няма да убивам нея. Умри, бе! Окей, вече имаме 3 мезе и тревона дъб. И ще мога да се направя легло. Не, бе! Ще вземеш убиш, ще взема убива още една овца. Което не искам да правя в момента. По-нататък може, ама в момента не. Докато не се направя ферма, няма да убивам овце. Айде бе, вземи го то камък. Окей, лимут. Да. Мисля, че това са нещо от сорта на метеорити. Не съм много сигурен, но вече са. Окей, дай вземем да спим, че ни погнат тук, сега чудовищата ще направят на Дерпиран. Окей, сорел го еждо. Окей. Това пълни ще има 4. Хангър бар, нали? Важното е, че в момента ми трябва такова, кажа го... О, шугаркейн! Това ми трябва също. Че да не бягаме, че ще се събим хангъра. О, мале! Спек. Окей. Че имаме на експедиция отдолу. Хора ще кажа на експедиция за... О, добре, имам друго заек, мога да така да се намерам морков. Ето нуждата ни от вилич. О, мале, как ще го убия този... Как ще го убия този морков, да! Тризева... Чекай, какво? Айде бе, дай ми ги тия смина. Виж. Нали ги показваш? Трева, семена. Дайте ли ги? Окей. Може да сеем 12 пшеница. Някъде. Един бог знае къде. Да кажем... тук на този брак може да сеем... Топ ето тя зайци, ако почнат ми скачат по тази пшеница, ще ме издадат отвътре. Тада... Викам да си такова...
Да не си правя ножици с тия... Къде ще ги взема... С тия триарен ще направя кофа. Защото ще ми трябва за пренасенето на вода и тук е... О, не! То спек е истински. Това е една от фразите, които Горка 47 използва. Мен не ми се е избила от главата. Тъй че, I'm sorry, ще скопирам Гочо, ако гледаш, забил ми съм в главата и няма да се изби. Скоро. Семена. Семена! Окей. Да връщаме за още една кофа вода. Тия камъни мога да убия нещо с тях, нали? О! Видяхте ли? Той камък ме нападна! Виждаш, са самоубийци. Много яко мои са самоубийци. Няма са, гледате ли? Това е да си про. И тя е специална между другото. Между другото. Ще се надявам, че от нея ще ми се паднат черни овце. Добре. Добре. Това беше нормално. Да видиш овца как стои на ръба на скала и гледа към небето. Адолф Хитлер. Окей. Да се направим една лопата, ще я да кажа. Сега лопати дървета, мървета. Окей, се направим една дървена мотика. Ще вземем да мотичам чудовищата. О! Окей. Окей, айде да се посеем с семената. Аз съм забелязал, че... това колко бързо порасна. Забелязал съм, че в Jurassic Craft модът буквално си фул с Bone Meal, след като завършиш екстрактването на фусили. Защото все пак това са кокали. И от тях кокали. Просто не са кости. Фосови екстрактори ги прави на прах от кокали. Казах кокали над 50 пъти, ама. И... да. Моите така като продължават да открият фосили, да се запасят с водно, за да живат. Защото не можете, майче, в новата Майнкрафт да откриете края. Вижте съвърните, откъде сте почнали, Майнкрафт ще продължава да ви дженерейтва на не знам, може някой път да направя видео за това, смисъл да запробвам да достигна до крайната дестинация на Скай. Смисъл да обходя абсолютно целия свят. О, мале! Вима, това ли ще ударят. Окей. И... още 6 минути. Fuck you. Трябваше задължително да се чукаш така, нали? Окей. Не мога ли веднъж да ми стане точно нещо? Чакай, още не. Трябва да намеря въпрос от място, какво става с несущи семена.
нека аз слезам дупката тук. Аз съм гном. Как искам. О, маля мила, трябва да ми става по-бързо тази пшеница, че... Бар да мога да се... Чувствал съм в тези, че ми трябват много вълна и шугаркейн. Ще взема да се направя някаква супер масивна ферма от за шугаркейн, да призема света с шугаркейн. Ни грешка с захарни човечета. Защото нали от шугаркейна се прави захар. Добре, не видя, беше с броня, което беше лошо. Което ме напомни, че аз трябва да се набера меч. Добре, мисля да приключа видеото тук. Надявам се да ви е харесало. И чао, до следващия път. О, подява!